Телевизия Европа, Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Слушате ни по радио Европа, новините сега 105.6 за района на София. Коя Европа харесват българите, след като вече стана дума за един своеобразен провинциален менталитет спрямо състоянието на глобалност, в което се намира света? Означава ли това състояние на особен провинциализъм, податливост на българите към възприемането и избора на какъвто и да е образ на Европа, който и да е той, каквато и конюнктура, властова, ценностна или каквато и да било силова да се наложи към определен момент, ако тя доминира, да се оказва предпочитаната от българите? Много съм притеснен от тази способност. Някои други поводи съм използвал, за да давам този пример. За 3 години, 41-а и 44-та, възторжено да посрещнеш немските нацистски войски и съветските сталински войски. Защо? Защото ти носят нещо ново, оживление. Случва се нещо различно, което разбива скуката. Различно беше и идеологията на либерализма, доколкото можем да го приличим на краят на историята, която обозначаваше победата на демокрация, принципи, толерантност, откритост, приемане на различните, правото на движение на хора във всички възможни посоки на входа, антимигрантска политика, едва ли не някакъв нов тип, да не казвам колко ретроградно, като ксенофобски нагласи и производните настроения сега на изхода от глобалния либерализъм. Тогава коя Европа харесваме? Значи, няма да се съгласи до край с вас. Не е нужно. Да. За да има спор. Не, свободна зона е все пак. Не мисля, че така рязката смяна на възторга от един окупатор към другия или от единия съюзник към другия, да го кажем по-меко, е празнично събитие и не мисля, че търсене на забавление, мисля, че е дълбоко травматично. Ама излизат, махат с ръчички, с букети. Разбира се, че ще махат с ръчички, за да оцелеят за това. Това е дълбоко травматичен опит на хора, които са много сурово наказани за това, че си позволили да се глобализират. България прави един такъв опит в историята си, да не го забравяме. Точно преди 100 години ние избираме да се държиме като голям фактор в историята, защото сме общо взето четвъртата държава. Айде след излизането на Италия, петата, после Италия изоставя, както се знае, централните сили. Нали, Австрия, Германия и Османската империя и България остават да воюват срещу всички останали. Това ако не е пораж, какво е? Сега то се описва като ужасна грешка и като страшна катастрофа национална, но всеки път, когато... Италия е от другата страна. Италия е от началото, от едната после, да. После от другата, както и да е. Тя значи, е победител накрая. Накрая така се оказва, да. Да, но това... Това, значи, което казвате, каква основа ни създава сега при избора за типа Европа, която ни се предлага? Като общество. Българското общество, каква Европа е склонно да приеме? Ако се обедини около идеята, че е дошъл края на глобалния либерализъм, съвсем, то какво идва? Съвсем определено тези умонастроения, които доминират в момента, някаква версия на Европа, която съхранява националните идентичности и ги укрепва, би импонирала повече, отколкото федерализация с висока степен на хомогенизация. Има много силен купнеж по себехаресване. Ние много искаме да бъдем приети такива каквито сме. Имаме право на това. Мисля, че това още не се е случило в достатъчна степен. Мисля, че това, за което говорихме преди малко, политиката на имитация, както аз я наричам, т.е. усилието да се направим на нещо, което не сме, за да бъдем харесени, подкрепени, приети и одобрени, е в миналото. В някакъв смисъл, дори в по-грубите си форми, които могат да, от либерална гледна точка могат да бъдат разглеждани като регрес, връщането към себе си,
включително с калпаците, беневреците, тъпаните и носиите, и игрането на хора и ръченици, които либералната космополитна интелигенция с такава лекота презира. Та това връщане към себе си е здравословен процес. Това е част от приемането на онези изтласкана, отречена и непризната част от нашата идентичност, която ако не бъде преработена, ако не бъде приета, ако не бъде опитомена, култивирана и развита, което между другото се почнало да се случва от някъде втората половина на 19 век и много изразено до средата на 20, преди да се приключи с това поради тоталитарния комунизъм, който на практика смазва идентичността, нали? И то унищожава и я подчинява на своите идеологически цели и политически цели. Но този процес на култивиране на националното е бил вървял много добре. А той просто трябва да бъде продължен, въпреки че сме от много ниска точка го започваме. Така че аз не бих се отнасил към провинциалните характеристики на българското общество еднозначно. Някои от тях са проява на психично здраве, така да се каже. Много по-добре е да намериш нещо, което да харесваш, колкото и да изглежда то традиционно, провинциално и неразвито или малко дивичко, отколкото да живееш с това усещане, че си дефектен, непълноценен и прочее. В някакъв смисъл бунта на не само на България, но на много от източноевропейските нации в срещу наложената универсална, хомогенизираща, изравняваща, но и в някакъв случай инфериоризираща, т.е. изменяваща непълноценност версия на глобалната глобалния либерален ред за това какво означава цивилизован човек, е потикнато такива мотиви. Тоест, хората отказват да се чувстват втора ръка, просто защото не са имали историческия шанс да бъдат умни, красиви и съвършени. И това е, смея да твърди, изключително здравословен процес. Тоест, ние трябва да направим една крачка назад, трябва да минем през някаква форма на оздравителен национализъм, не знам как да го нарека иначе, който разбира се е много различен от практикувания в момента политически национализъм и да преоткрием либерализма, така да се каже, трябва да имаме шанс да стигнем до него и да го пожелаваме. Той очевидно не може да бъде наложен и не може през индоктринация или през подкупване, което беше сделката. Нали? Ще ви държиме малко по-богати, отколкото сте, но вие ще приемете нашите принципи, не се получи. В цяла Източна Европа не се получи. И това е съвсем ясно. Нали? Презрението на либералните елити към националните идентичности, на глобалните спрямо локалните, на успелите спрямо на успелите, това пък беше ужас. Да раздариш света на уинари и лузари е кошмар. Нали? То абсолютно автоматично води до мобилизиране на напълно легитимни демократични средства, например избор на президент, който да накаже самозабравилите си арогантни глобални елити. Много се говори в момента за предателството на Тръмп, общо заето това е популярна либерална тема. Разбира се, той няма никакъв проблем да се очевидно се харесват с Путин, няма никакъв проблем да ни спазари, да ни фърли на бунището на историята, ако зависи от него. Но истинското предателство е на либералните елити преди него. Това, което го доведе на власт. Заради самозабравяне, заради изумителната им арогантност. Значи, нещата, които те говореха, аз го проследих този дебат, те говореха за своите сънародници, като деспикабълс, като такива долни отрепки, нали, които просто нямаха глас. Те не фанаха подкрепата за Тръмп, просто защото тези хора нямаха значение за тях. Социологическата машинария не успя да ги улови. Тоест, ако не видим и другата страна, самозабравянето, арогантността, значи ако има нещо, в което може да бъде обвинен проекта на Сор за отворено общество, е това. Прекалено много повярва в себе си и в добрите си намерения. Нищо конспиративно няма в това. Това е обичайният начин, по който успелите, добронамерени и общо взето енергични хора решават, че всички могат да се справят като тях и напускат елементарните изисквания за солидарност и за свързване с не по-малко успелите, които разбира се намират начин да им го върнат. Този начин много често е разрушителен. Общо взето това се случва при всяка революция. И ако приемем, че сега има такава консервативна революция, нали, общо взето това се случва. Между другото, това е логиката на историята, която очевидно не е свършила, въпреки обещанието на Фукуяма. Значи, начина по който... Консервативната революция, за която говорите, съдържа в себе си взаимно изключващи се понятия, защото ако е консервативна, тя не би трябвало да е революция. Ако е революция, тогава означава, че ще се окажем в много временно състояние. Можем да я наречем контрреволюция. Във всеки случай, връщането към предишна, не знам, трябва да измислим термина. Революция или контрреволюция е рязкост на действието. То не би могло да бъде...
Аз за това казах, че е разрушително. Аз не казвам, че това е решение. Казвам, че това се случва. Да, това е... Значи да откажем да видиме по силата на това, че, че сме убедени, че това, което се разпада пред очите ни е по-добро, отколкото това, което идва, означава същото, за което говорих преди малко. Арогантност, интелектуално и идеологическо заслепление. Това, това ни докараха либералните глобални елити. Това е точка по въпрос. Сега от тук нататък трябва да имаме damage control програма. Трябва да видим какви щети намесоха. Кой да я разработи? Не знам, нямаме такава програма. Нямаме. Тук в България още по-малко имаме. Надявам се, че някой някъде има такава програма. Не. Те в момента се занимават с това да охулват своите противници и да обясняват колко... нали виждате какво прави американската либерална преса. Резултатът от това е, че вероятно укрепва подкрепата за Тръмп. Още един мандат между другото на този прекрасен човек и Америка ще се промени. Аз... Как ще се промени? А света как ще се промени с още един стегна, мандат? Вижте, това е въпрос, който няма, няма един отговор. Вижте как реагира... Влизаме в стохастичните материя. Това е теория на вероятностите и теория на игрите. Прекалено много актьори с прекалено много дневни редове. Единственото, което може да се каже, че става по-напредсказуем, по-хаотичен и вероятно много по-опасен. Това е което... Вижте, това е един много интересен вариант, ако използваме литературни образци като поводи за сравнение. Mm-hmm. Mm-hmm. Оруеловата 48-а или 84-та. Mm-hmm. 84-та. Нали? Как се пренаписва се историята в зависимост от това какво ти е изгодно. Mm-hmm. Тръмп 4 пъти преизговори това, което каза на Путин по въпроса за руската интервенция в изборите, без да му мигне окото. Mm-hmm. Вярвам на Путин, не вярвам на Путин. Путин е виновен, Путин не е виновен. За... Няма и денонощие. И в крайна сметка какво означава... Сега не съм адвокат на Тръмп, но да кажа нещо, защото ми се струва важно. Това, което Тръмп прави, начинът по който неговият ум работи, е това, което се нарича common sense в лошия смисъл. Това е хаотично, несистемно, неосновано на, на факти, неосновано на анализ, което, мислене, което избирателно, за да защити тезата си към тази минута даже, не към този час или към този ден, абсолютно произволно, избирателно преподрежда света и привлича факти. Това е точно начинът, по който работи социалните мрежи. Значи Тръмп работи така, както работи и Фейсбук. Значи логиката, той е дълбоко демократичен в този смисъл. Разрушаването на иерархията, отричането на необходимостта от дълбоки основания, опускостяването на света, напускането на неговата историчност, т.е. на неговата дълбочина, не, той е дълбоко аисторично същество, очевидно, в шоумен, в най-добрия смисъл, а превръща света в тук и сега. Това е един плосък свят. Тук и сега обезмисля анализа, обезмисля смисъл. Разбира се, че го обезмисля, да. Точно така. Обаче изумителното е, че света може по неизвестно време да функционира така, преди да започне да се тресат основанията му и да се разпада. Това е много интересно колко дълго ще издържи, така да се каже, инфраструктурата, социалната, политическата, интелектуалната и на този свят, при положение, че неговите лидери започват да, да се държат като, като хейтери в социалните мрежи. Вижте, да разпада се теоретичната основа на модерния свят. Разпада се теза за предсказуемост, предвидимост, последователност. Нали, някакви неща, които са били фундаменти. Тази работа с предсказуемостта се разпадна отдавна. Това е добре изследвано. Има една класическа книга на Урих Бек за рисковото общество. Да, има показва, такава че това книга, но... Е почнало да се случва преди много време. Друг въпрос е дали сме го забелязали и дали сме реагирали. Това, което сега се разпада, не е толкова предсказуемостта и напротив, в момента има изумителни постижения на... на модерната наука. Те валят всеки ден. По-скоро е скоростта. Толкова разпада се, разпада се големия разказ, разпада се възможността на хората да организират толкова много и различни развития в една обща картина. И тъкмо в това разпадане и пропукване изкачат всевъзможни страхоти и мрачни клоуни, които изпълзяват от тук там от дупките от канализацията и почват да хапят децата и да ги плашат, а понякога и да ги изяждат. Сега, точно колко деца ще бъдат изядени не знаеме, но това, което виждаме е, че децата радостно ръкопляскат и чакат да дойде чудовището, защото не го разпознават като такова. Това се случва. Чисто прагматично погледнато. Концептуалната структура се е разпаднала, не научната. Никога не сме имали, никога науката не е била в по-добра кондиция, просто защото тя е
както забелязал гениалният социолог Николас Луман, абсолютно автономна сфера, която някакси успява да следва своите закони. Продължават ежедневно да се появяват изумителни неща. Ма концептуалната структура е надградена система над, над науката. Тя без наука не може да съществува. Не, концептуалната система е паралелна система. Тя е идеологическа система, напълно спокойно съществува без науката. Има много доказателства, че може да е антинаучна. Значи има безброй примери за това как хората изграждат цялостни вселени, цялостни обяснителни модели, без да им показа науката. В момента има хора, които и това движение се разраства, които вярват, че Земята е плоска. И няма никакъв проблем да съществуват. И ще ви кажа защо. Защото науката го е направила възможна. Никога не сме били живели в по-глезен, по-питумен и свят, който е по-щадяш към глупостта и към невежеството. Ако не съществуваше могъща инфраструктура, която предишните поколения са изградили, ние нямаше да може да си позволим лукса да сме мързеливи, глупави и невежи. Просто помислете колко е френдли света към глупаците. С момента всеки разполага с iPhone, в който има интелигентността изнесена в няколко приложения, които ти казват къде си, на къде да вървиш, какво да правиш и какво да ядеш. А и как се казва, ще ти казва. Скоро ще казва, ще казва и как се казваш и от какъв пол си, защото очевидно има объркване по въпроса. Докато в 17 или 18 век, ако трябва да стигнеш от точка А до точка Б, пази Боже да трябва да отидеш в друга държава и друг свят, трябва да си тежко компетентен. Трябва да знаеш обичаите, да си наясно кой пеша, къде седи, ще причака по пътя, да си наясно с кой, на кое пристанище, колко от властта е на португалците, колко е на генуезците, за да оцелееш. Имаш нужда от огромно интелектуално усилие, просто за да можеш да се предвидиш и да търгуваш. В момента това става с няколко клика по интернет. Добре беше. Тоест, ние сме в свят, в който алгоритмите, и това е истински интересният въпрос, започват, това е така голямото чудене. Налага ли се да дадем властта полека-лека на изкуствения интелект, след като очевидно естественият почва да дава тежки дефекти. Алгоритмите очевидно свършват голяма част от нашата работа. Това ни позволява да сме прости, да сме диви, да сме невежи, да сме хейтери, да сме завистливи, да сме разрушителни и да продължаваме да сме богати и организирани. Само че от определен момент нататък тази съвсем неизбежно и предсказуемо ние ще започнем да подриваме основанията на този порядък. Излиза, че ние трябва да завиждаме на средновековния човек, който е бил принуден сам да се бори за открития. Хич не е за завиждане. Можем единствено да признаем, че хора не е само средновековието, в ранната модерност. Да. Вероятно до 19 век. Хората са били принудени от обстоятелствата на живота, които са били доста по-мрачни, отколкото обстоятелствата на нашия живот, въпреки че обичаме да мислим за себе си като хора, изправени пред края на времената и пред апокалипсиса, та тези хора са били принудени да са умни, или поне елитите са били принудени да са умни. Сега виждаме, и то имам безброй доказателства за абсолютно невежи лидери, начало с Тръмп, разбира се, тежко безотговорно поведение, способност да се държиш като първолак, нали, да си сменеш мнението 4 пъти в минутата, и въпреки това света не се разпада. Значи, защитните системи, които предишните поколения са инсталили, аз в този смисъл казвам, че трябва да почнем да мислиме консервативно. Да си дадеме сметка за благата, които сме наследили, за отговорността, която имаме към тях. Късномодерният потребител е същество дълбоко безотговорно. Той точно, Тръмп дава израз на тези хора, не просто на гневните хора. Това е ума на човека, който блаженства в виртуалния свят, който спира да прави разлика между виртуално и реално. Той не прави разлика, според мен, между истина и между фантазия. Нали? Това делириумно живеене, в което фантазиите си по вълшебен начин ги трансформираш в реалност, става възможно благодарение на огромното натрупване. Каквото не е рекал, това не е станало. Всичко му се получава. Защо тогава да не изберат хората, това между другото е описано от Кристофър Лаш, тази един забележителен изследовател още 80-те години в Америка, той го нарича The Culture of Narcissism, тази култура на нарцистично себеразгул, нали, в което всичко е възможно, всичко е позволено, плъзгаш се със сърфа по топлите вълни на залива някъде в Майами или в Калифорния и за нищо не ти пука, няма нужда да се напъваш. Значи цялото изоставяне на идеята за отговорността, аз затова настоявам, че трябва да има, че има нужда от консервативна революция или контрреволюция, защото това е консервативно, за това, че този свят не ти е даден да го потребяваш, ти имаш ангажимент към него. Това е, да, което забрави късномодерния потребител и затова стана възможно да има такива лидери. Лидерите не бяха такива преди, когато се родихме ние. Значи те бяха едни неприятни много често хора като Брежнев или като... Да. Или като ми говоря за втората половина на 20 век. Нали, но това бяха хора, които помнеха
нали, като Кол, които помнеха, или Митеран, разрухата на Втората световна война. Те бяха отговорни, защото знаеха какво значи света да е смлян и да трябва да го строиш камък по камък. Тези нещастници, които последните 20 години се вихрят в Европа и в Америка, ни докараха това да рече. Между другото, българското лидерство по някакъв идиотски провинциален начин е по-отговорно. Значи, забележете политиката на Борисов, не че искам да го хваля. Всичките му ходове са ориентирани към това да не направи голяма разрушителна грешка. Не смее реформи да подкара, нали, очевидно, това е голям проблем на България, но много внимаваме. Каква реформа? Точно така, но много внимаваме да не направим, докато тези хора се държат изумително безотговорно. Това, което Борис Джонсън направи, вижте го как изглежда, нали? Той като продължава. Разбира се, че продължава. Значи стана възможно да избои едно изумително нарцистично поколение от абсолютно безотговорни нещастници, които не знам как да говоря спокойно за това. На фона на които, както стана дума, беше установено на тази конференция във Виена, нашите юнаци тук, където са ни яхнали, дето общо взето подкара държавата, както си я знаят, не без наше участие, почва да изглеждаш като едни разумни, добронамерени хора. Това е тъжната истина. Тук трябва да сложим финал на разговора, защото ви предстои пътуване. Да, аз много благодаря на Харалан Александров за участието му и наистина за този много, много нестандартен и много ценен разговор, който проведохме. След малко новини и вече следващия час ще си говорим наистина за средновековие. Нощта през средновековието. Има такава книга на професор Цочо Бояджиев. Забележителна книга, между другото. Да, наистина. Новини.